kimi praniske enadiske. Заради Агата той иска да поздрави рожденика, негото семейство и всички приятели и гости, които са уважили рожденика да бъдат живи и здрави и все така напред. И за всички приятели. Най-вече педатенски за бари бедния с голямото сърце. Преки стоп! Заради Агата, хей! Let's get it on, хайде, бари! Тай не скери чавеге, е Иванеске. Тай чаяке, принцесаке. Сагада, аймо барбали бе. Ora di Agata, me c'ha venghe. E la frase va bene, sa Agata, mo barba li fe. Mo barba li fe. Però una che Zara di Agata, toi posta va. I grata, i to casva, i po casva. Da всички душмани. И ще ги показва, казва. Като гази не улеге, педате за пепралеца, кой е той, какъв е той и какво може. Мо право ради, той е човека, за 120 човека. Я са бе ради, я са бе ага, ага. Let's go! Я са! И за Шрия Георги, Астрица. Ме даде за ме пралеца. Само за Биде Лазар специално. Да покажи на Саринеге. Дарю каза ради. Иска да се докаже, но ще покаже. С бащата Бари, с брата Георги и брата Дани. За тримата братя, тримата лъгове. Те са от Чурово, е Бариске чаве. Ла-не-не-не-не-не-не. Бас, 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 бас. Let's go, let's go, let's go. Душман, душман, има гафе мерена. Душман, душман, има гафе мерена. Те мамо да дари, те мамо да ласти. Те перавам, те перавам, и душманен те мударам. Те мамо да дари, те мамо да ласти. Те перавам, те перавам. E dușmanie te mudarama, dușmani, dușmani. Reda, stiga mi să visaise, dușmani, dușmani. Stiga mi să, aman, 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 aman. Are grenetista, are radi. Ia să mă prau. Yes, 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 yes. So this. Завари и заради Агата. Яша. Яша. Ча, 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 ча. Още на бара заради Корнедиста от ради Агата. Yes, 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 yes. Sense.
amore. Oh,